виждам, че е тук и че 20 години няма промяна и че всеки му се е затаил дъха и се чуди как да свързва краищата. Даже ви казвам, че ако съм гледал от Испания и ви гледал съм ви и като човек от България, като вас съграждани, и като чужд. И ако трябва да бъда обективен, е жалка картина. Значи 45 години не стига, а не деца стига. Това, което е направено за предишните 45 години, ами националното богатство на България, което беше създадено, беше над 200 милиарда. Те за 20 години унищожаваха по 10 милиарда. За да се ликвидира това, което някога някой е направи. А ние сме го направили всички заедно с нашите родители. Какво струва една ядрена централа? Ами вие, когато сключите брак и раждате дете, знаете ли какво ви струва детето? Колко пари ще дадете? Ами всеки един от нас, като ражда дете, прави разходи за една водна централа най-малко. Така ли е, господин Станиш? Така ли е, уважаеми приятели? Тогава има ли нужда да мислим колко струва ядрената централа? Няма. За мен има нужда да видим колко струва акъла на политика, който води държавата. Това е. И третото нещо, от тази гледна точка, аз се разсъждавам така. Казвам какво мисля и какво съм правил. Значи, излиза, че ние в случая се страхуваме от нещо, което няма смисъл. Но по-страшното от това, че не можем да направим разлика между политика, говоря за съдържанието на думата политика, и резултата от тази политика. Няма 300 партии в България. Има едни партия, която са позитивисти и другата са негативисти. Ако има политика, политиката е да знаеш до кога да спреш да си инатиш. Ето това е политика. А позитивизма винаги ще го има. Затова столетницата ще стане хилядолетница, а другите ще изчезнат. Ето това е. И като математик да ви кажа, че числото едно, ако го умножиш 1 милион пъти само на себе си, защото вие всичките, като ви гледам, сте учили по времето на социализма, това е тъпия социализъм, който сега никой не може да му се нанесе. Значи, всичките сте образовани, имате повече мнение от мен сигурно. Но не го казвате, аз сега го казвам. Мене ми е накипяло до ента степен. И казвам, ако умножим 1 милион пъти, колко ще се получи? Ако умножим 2 на 1 милион пъти, ще стане като шахматната дъска, дето. Там Емира казал, че толкова жито може да даде. Да, но то едно сечение до луната, пълно с жито. Ами, не може ли да направим и трета централа, да умножим 3 на ента степен? Значи, когато има в нас енергия, огромна енергия, всичко е чудесно. Една атомна централа е била и даде на България чудеса. Ами ако са 2, ами ако са 3, това означава, че аз така мисля. Значи няма място да умуваме. Умните хора казват да, само напред, а не като той, който командва напред, кръгом и пак напред. Не може назад. И последното, извинявам се, че бях много дълъг, последното е това, което искам да кажа, е когато един народ, поне 4 милиона българи, са образовани в онова време, когато системата
за мен е била на високо ниво. България винаги е била напредничава и всичките най-нови технологии България ги има. Сега трябва да я зароби. Така ли? Защото на някой му се е прищяло да я зароби. Когато има референдум, аз предлагам да няма пропаганда. Достатъчно са умни хората, за да преценят акъла на всеки. Благодаря много. Благодаря ви много. Вие поставихте всъщност един въпрос. За това как България отново да стане модерна, индустриална, високотехнологична държава. Мисля, че това е най-важният въпрос. Как България да има икономика, която е работеща, която да дава работни места, доходи на хората в бъдеще. Вчера аз бях във Враца и говорих залата беше препълнена, говорих с врачани. Знаете, там се опитват герберите да противопоставят Белене и Козлодуй, да играят на местен патриотизъм. Аз им припомних, че през 2003 година ние като партия, заедно с други патриотични партии, с ВМРО, с Атака ги нямаше тогава, с много други организации, събирахме подписи за референдум за опазване на Козлодуй на първите 4 блока. Събрахме много подписи, но ги скриха. Нямаше закон за референдумите и нямаше последици. И аз им припомних, защо закрихме първите 4 реактора на Козлодуй? Господин Костов пое този ангажимент пред Европейския съюз през 1998 година. Това беше ангажимент на държавата. И аз виждах, срещал съм се с възрастни хора, енергетици, които работиха десетилетия по Козлодуй, които заради това решение плачеха. И българите още тогава бяха толкова категорично против закриването на Козлодуй, защото усещаха именно, че в ядрената енергетика е символ, освен всичко останало, и конкретен механизъм за развитието на България. Същото важи и за Белене. И е потресаващо и не е съвпадение, че днес се събраха позициите на господин Иван Костов и на господин Бойко Борисов, които целят всъщност да приключат с ядрената енергетика в България като последния останал високотехнологичен отрасъл на нашата страна. Искам да ви кажа, в следващите месеци БСП ще разработи и ще представи на всички граждани в България платформа за много дълбока, радикална промяна в развитието на страната. За нея ще искаме доверие на изборите през юли. И тя има няколко основни стълба, поне от моя гледна точка. Първото е възстановяване на нормална, демократична, отговорна държавност, която е действително отговорна пред хората. Днес ние живеем в държава, в която има единовластие на един човек, където неговите грешки, деформации няма кой да ги коригира като институции. Държавата се превръща в един репресивен орган на малка групичка хора. Второ нещо. Активно връщане на държавата в икономическия живот. Политиката на либерализация и приватизация на всичко и на всяка цена не доведе до добри резултати. Обезсили България. Трябва държавата да бъде активна в икономиката. Това число чрез инвестиции в стратегически отрасли, които ще дават тласък за развитие. И има тези възможности. Трето, това е възстановяването на нормалните правила на пазара, на конкуренцията, подкрепа на малкия и среден бизнес, който днес е подложен на системен рекет от държавните институции и ограбване.
Защото този дребен бизнес създава най-много работни места за заетост. И ясна защита на потребителите, на хората от монополи, чрез много ясно и твърдо законодателство и контрол. Защото няма по-лошо нещо от държавния монопол, освен частния монопол. А днес те властват и в ЕРП-тата, и в много други сектори, и в търговията на едро, и в всичко. И последно, но не по значение, това е възстановяване на социалния ангажимент на държавата. 4 години държавата, тази власт, си връзва бюджетите за сметка и на гърба на хората. И казва, ние сме голяма работа, след като хората все повече мизерстват. Доходите са замразени, но това означава реално обедняване и всеки го чувства на гърба си. Отнемат се социални права. 60 права на хора различни, майки, пенсионери, хора с увреждания, безработни, са отнети. Това трябва да се промени, защото държавата трябва да реализира своя ангажимент за своите отговорности пред хората, особено пред тези, които се нуждаят от помощ. И във връзка с това искам да ви кажа, че водещ приоритет за нас ще бъде политиката за младите хора в България. Ние сме падали на 7 милиона граждани, население. Това е ужасно, това е трагедия. Всяка година от управлението на ГЕРБ води до 20 000 по-малко деца родени. Всяка година. Че ние изчезваме. За какво развитие говорим? Днеска е геройство да си майки, да имаш дете. Както и вие казахте, колко струва това да се огледа едно дете. Затова политиката за младите хора, за да остават в България, да създават семейства, да раждат деца, включва 3 неща. Първо, достъпно и качествено образование с ясен държавен ангажимент. Образованието в целия свят е основният социален инструмент на държавата за равни шансове в живота. За квалификация, за да могат младите хора да си намерят работа. Второ, ясна политика за първи шанс и първо работно място за младите хора след приключване на образованието. За тези, които не могат да си намерят работа на пазара. И тази кампания водим не само в България, в цяла Европа. Партията на европейските социалисти сега отстоява да има европейска гаранция за младите хора, подкрепена с 10 милиарда евро от европейските фондове, разпределени по държавите за първо работно място за младите. И трето, специална грижа с нужното финансиране за майчинството и отглеждане на деца. Само така ще излезнем от сегашното ни състояние. В съчетанието на тези няколко основни политики и за тях БСП поема ангажимент и ще ги реализира, ако имаме волята, доверието на хората след изборите.